Аз съм влезнал вече. Добре. И здравейте хора! Днес ще играем Еволюция мултиплеер FPS. Та, с Стиви сме, кажи нещо. Гледай го. Значи той няма да говори. Е така, понякога само да виждаме. Така, как ще се казваш и паролата, каква искаш да ти е. Пиши как си искаш да се казваш. Само ще ми кажеш. О, чакай, първо трябва да се регистрираме. А, не. Чакай. Не, тук пиши си името. BG Game. И паролата ми... Готово. Не тук. О, яка е. Ой, чакайте, трябва да си намаля звука. Не е добре много. Чакай, не още. Е така става. Така, да, натискай го. Чакай, ти от кой отбор искаш да си? Аз няма да какъв искаш, аз ще съм син. О, не, момент, сме само червени. Ужас. Натискай плей. Където? Join. Аре, не в първия. Не там, не тук. Така, сега ще зарежда и сега просто няма начин да не се видим. Така, на те join, чакай. Не сни... Няма сме от един. Ето ме ти ме. Си. Не, join пиши. Аз съм BG Game. О! Ти къде си? Ама няма да се тепаме. Защо ние са нашите не го тепали. Верно ли? Его е. О, аз чувам. Чакай, че аз на мен малко ми лаги. Ти ме чуваш мен от некъде, бе. Ето те. Само стреляш, нали? Това не си ти, бе. О, нека му тепа. Ти не ме стреляш, бе. Да. Абе, не ме стреляй. Ама ние не сме от един отбор. Нищо не ме стреляй. Как да те Ама стрелям? от един отбор сме, бе. Това не съм аз. Ти къде си? О, някой ме гони. Шит. Ей, мен му тъпа. Ма ние сме май само червени, трябва да се стреляме си. Знаеш? Тепание! Ой, нека се върви. Чакай, не ме стреляй! Идвам при тебе! Кой му тъпа, бе, мам? Ти ли стока, бе? Не. Аз мисля, че знам къде си. Аз сега съм един къде ходи. Ето те. Не ме стреляй. Това ли си ти? Ама как да не те стрелям, Крисия? Гледаш, че тебе те стрелям. Не ме стреляй ти. Ти къде си? Заради тебе му тъпаха, не ме стреляй и да не ме стреляй. Добре, повече няма да се стреляме, аз ти си на отбор. Не ме стреляй! Ама ти ли си сма? Ти ли му тъпа? Ай, аз не те бех отепал. О! Абе, да ме малко ми лаги. Така, аз убих още един. Само гледаш BG Game. Тъпаха, бе. Заради тебе. Ма какво заради мен, аз се боря срещу някакъв? Мен ме убиха са. Мишел някакъв ме уби. Това ти ли си така? Шит, мен ме гонят! Помощ! Не, умирам! Помощ! Убиват ме! Умирам! Не! Ти ли ме стреляш? Ама Крисия не стреля. Абе, ние сме отбор. Ето те! Абе, ще ме стреляш! Що го уби? А не, това не си ти. Ма не съм аз, бе. Мен ме уби някакъв. Къде само ме убива? Един и си ме убива. О, да се тепах, той мене му тепа и двамата се тепах. О, да, видях. Ако бехме само аз, ти ще да е по-яко, защото... Ти ли ме стреляш? Това е сте. Скачам.
Да, това съм аз! Защото трябва. Защо? Абе, нищо Аз не съм отгоре. самата. Ай, аз съм тук, минавай. Това са арки за урок. Това не съм аз. Ти ли му? Това не съм аз, ми вика. Аз си какво станахме? Чакай да видя кои останахме. Абе, не ме стреля, аз искам да видя кои останахме. Те пак, бе! Да, бе. Само аз оставам. Абе, аз съм тук, не ме стреляй. Абе, шо ме стреляш? Пак и тебе, бе! Абе, не дай да стреляш никой. Ти си застана тук и аз не те виждам. Ти виждаш ли? Не, бе, не стреляй. Къде си? Ама, без да стреляш по мен. Добре. Къде си ти? Ето те, виждаш ли? Къде си ти? Ето някакъв до тебе. Да взема. Дихам. Ме спамва на най-шибаното място. И сега ще тепам един. Така. Отмъщение. О, то как го. А ти го тепа. Не, бе, не ме тепай. Аре, аз ти ще тепам и другите. Ама ти се още да не бъдат познавам ти кой си, бе, брат? Ама ти без това не го тепа. Аз ще съм толкова, къде скача. Аз скачам ли съм? Не, това не съм аз. Ето те виждам, те скача ли един, където идва към теб? Не. Аз идвах към вас, обаче другия ме уби. Ето те. Това съм аз! Не, аз не те стрелям. Аз не стрелям, аз само ходя. Скача ли той? Не. Ти ме уби! Ама друг то бива! Ма ти ме уби, ето си, Killet BG Game, пак ме уби! Син? Ти се казваш си и тук пише си Killet BG Game. Тоест мене. Това аз скачам. Как ме уби? Помощ си! Аз съм тук, къде скача. Ама ти си бъдеш така на тебе не мога да разпознавам, Аз съм защото всички са такива. Ма аз скачам! Ми само ти скачаш това. Ето ме, аз скачам. Ето те. Видяхте, до тебе съм. Това съм аз. Мене някой друг му тепа. А ти мене. Ето те, аз идвам към тебе и скачам. О, какво става? Скачам към тебе. Ето ме, ето. Аз скачам. Ето ме, това съм. Това съм аз. Няма никой, само аз оставам. И ти, само ние двамата. Така че дай да не се тепа мене, видя. Има бе. Аз ще го тепам това. Гледай, ще остана при мен, айде. Ти ли му тепа? Ти ли пише? Ама не. Като ми виждаш, казваш, видим. О, ето го е там това. Ето го е там. Убиха ли те? Нарочно ти ме стреляш, нали? Абе! Да си го върна. Аре, повече не Баста и гледа, само просто търсените тепам така. Ама ти ли ме тепа са? Гледай го как ме тепа, гледай го това. Повече не ме тепай, аз да си го върнем. Повече не ме Никой не може да се тепа, защото сега вече сме квит. Искам ти да скачаш, за да те знам кой си. Добре, скачам, ето. Ето са некому тепа. Не съм бил аз. Някакъв слайс. Помощ! Той ще му убие. Аз скачам. Но за тебе тепам да те спасим. Не, него... не, той не... Това си ти. Ето, виждам те. Готово. Ето, аз съм тук, къде идва към тебе и скачам. Това съм аз. Добре, ето не те тепам тебе. Ето го, аз отивам да го тепам. О, убих го! А ти къде си? Ти виждаш ли ми изо? Не. Ето те. Скачам. Идвам към Няма теб. никой с нас, бе. Ето те ме виждам, да скачам. Ама само аз ти сме. Не сме само аз, ти другия се крие. Това ти ли си?
Я виж, обърни се. Някой скача ли за тебе? Да, това си ти. Аз съм. Защо ме стреляш? Не съм те стрелял. Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Стреляй! Ти ли му уби? Къде му не, бе? Ето те тебе! Ето те! Не ме стреляй! Пише ми, че съм до него. Ма къде е той? Ето го! Ето го! Ето го! То ти ли си? Я скачай! Къде е той? Ти си! И ти мене ме стреляш. Ама не можа ме. Помислих си. Помислих, че това си умния ти! Добре, аз ще излизам от този сервер, да влезем в друг. Не, аз искам. Виж, само аз ти сме! Но ти са казали другите. Да, аз излизам. Така гледай. Да, бе, знам го това. Така се прицелваш. Аз излязох от този сервер. Аре в друг! Аз ще играм малко мисии. Чакай, излезем. Аз ще играм малко мисии. Кажи, бе, откъде излезем? Това. Така, сега ще влезем в номер 2. RPG. Чакай. Кое е това, бе? Е това. Колко човек има там? 8. Сега аз съм. Как ме изпровери някой? Уа. Аз не съм. Вие сте с RPG-та. Леле. Да, добре, това ще е всичко от мен, хора. Чакай, бе. Така, това ще е всичко от мен, хора. Абонирайте се. Муки, бе. Така, това беше всичко от мен. Абонирайте се, харесайте видеото. Коментирайте, разбира се. И чао.